малко мини-игра. Това прозвуча шега. И прическа. Омага. Добре, ще се съставя. Чи. Майка ме от мене. О, така. Ето така ще сме. А това за мустака. Мустака ще ни е черен. Косата е за... Добре, мустака ще ни е такъв. И сега скип туториал, както винаги. И play, това не знам какво е за това така. Значи шоп. Аз колко имам? Аз имам цели 2 бронзови поръчки, така да го наречем, 2 сребърните. И нека да отидем към арената. Айде, арена. Значи, select a battle. Батъл 1. Сега. Аз мога да се движа. Не. Дай. Дай, ще спечелиш. Все пак се беше срещу... О, това да не е... Това да не е някакъв опусум или мървояд, или мървоядо опусум. Хайде, брат. Не, как ще ме унищожи? О, мага. Това е невъзможно. Как ще ме унищожи? Значи, оп. Значи, сега сме готови. Нека да отидем пак в арената. Сега. Хайде. То е ясно, че ще се справиш. Давай. Давай. Хайде, брат. Давай, брат. Бой. Давай, брат. Бум. О, е. Пак ли с описума? Давай. Не. Не. Жестата ги няма. Еми, значи не е следвали. Хора, стига бе. Това е адски тъпо. Hero. Значи това не е нашия герой. Home. Това е нашата къща. Вече си имаме и къща. Значи двор. Нека да се махаме и да отиваме пак към арената. И сега. Дай, брат, ще се справиш този път, аз вярвам в теб. Да. Дай! Дай, брат! Ще се справиш! Усещам го! Ще се справиш! Защо не го one-хитна? Обичайното ще дода. Аз чега бе, хора, това не е възможно. Тренинг. Дай, би се, брат. Би се, дай. Значи. Окей. Оу, добре. Оу. Ва. Бояка ша. Ва. Я. Во. Вау, това е мегата яко. Аре, брат, не. Браво, брат, дай. Сега. Я.
Ja. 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 Хора, много сме добри. Ние сме на път някакви нинджи. Трябва да правим, за да се... Какво ще направим? Плюс 24 атака и вдигнахме левел. Яко? Сега се махаме от тук. И отиваме какво? Какво имаш? Добре, значи. Избирам да имаме повече защита. Повече точност, малко повече атака, повече бързина. Това за не знам за какво е така. Да се включим отново в битките. Сега. О, направо ние правихме на нищо, бе хора. О, това беше много мощен комар, но ние го унищожихме. О, дайте ми парите. Не. Добре. За малко да изпусна една. Значи. И сега. Хора, ни направо го раздробихме. О, не. Този ще ни бие. Не. Home. Window. Значи. Първо искам да си направя къщата. Тук. Сега струва 200 и нещо. Еми хора, сега отиваме на тренинг. Малко да потренираме. Сега нека да започваме. Хайде, стреляй. Искам за блок. Значи, така. Какво е? Ок. О, за малко. Хора, ние сме някакви супер мощните батки.
Така, хора, нека да приключим с... Вау, 2 левела! Хора, качихме цели 2 левела. Вау. И така, нека да отидем да се бием. Какво? Имаме нещо на героя, значи искам малко да му усилим това. Бързината. Така. Искам главно бързината. Отива малко да си бием. Естествено. Че батъл 2. Така. Този това го размазах. Сега. Хора, ще стигнем до боса, ще бием! Давай, батле, ще успееш! Сега. Хора, този бос направо ще ни пребие! Вау! Тренинг. Тук колко ни искаха. Вау, хора. Много. Истина, вау. Толкова много да ни искат, това не е нормално просто. Чакайте само. Маличко. Добре. Апгрейд. Искам малко за атаката. Хайде де. Хайде де. Да, то... Опа. Така, вече загряхме и сега започваме. Ох! Какво стана? Не, направо ги размазах. Още малко и ще спрем да тренираме. Само и това горе да запълним още един път. Още малко. И ще стигнем. 2 левела. Така, сега би трябвало да можем да си апдейтнем героя. Да. Ок. Значи, скречна. Така, значи. Ние сме на левел 6. 2. И другото ще отиде в атака. И сега, нека да отидем в арената и да започнем да се бием. Тук бе. Охо. Нищо, нека да взем малко. И боса Лайон хитваме го. И така, хора, време е да бием тук. Yes! Yay! Yes! Хора, бихме! Хора, това мисля да бе за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се ми, ще се видим
следващия път и чао!